Изпълнителите, участници в конкурсната програма на фестивала Витошки напеви и 11-тия преглед, общински преглед за Националния събор в Копривщица. На изпълнителите, своеобразни домакини на фестивала Витошки напеви, изпълнителите от Народно читалище Пробуда 1937 година, село Кладница. Детска фолклорна група за словесен фолклор, игри, песни и хора под ръководството на Лиляна Сусанова и Елка Първанова. Разходка из народното творчество. Поговорки, гатанки, пословици, залагалки, разговорки, скоропоговорки, песни и танци. Нема как да пляскам. Народното творчество включва народни приказки, народни песни, пословици, поговорки, гатанки. Техният автор е анонимен, колективен. Те се предават от уста на уста. Ох, нищо не мога да разбера. Идва ми като в народните приказки да извикам неволята. Но едва ли и тя ще ми помогне. Трябва да извика някой герой от народните приказки. Но кой? Трябва да е много умен, за да знае всичко. Трябва да е много честен, за да разчитам на него. Трябва да е много хитър, за да... какво само ме гледате, де? Помогнете ми. Кой е честен, умен и хитър? Петре. Каква мома? Кажи, моме. Я не се задявай с мене, ами помогни да си науча урока за народното творчество. Добре, разказвай какво знаеш. Аз теб те извиках да разказваш. Да имаш, да вземаш. На мен Господ ми е дал две уши, за да слушам, и една уста, за да говоря, така че почва. Народното творчество е устно. То се предава от уста на уста. Ама ти какво си мислиш, че хората се срещат на улицата и си пеят песни и си разказват приказки ли? Не, хората са срещали на специални места седенки. И там се случвали такива неща. Сега нема седенки. Как да си науча урока? Седенки нема, но тук са ръцата от село Кладница читалище Пробуда, които събират и изучават народното творчество. Щях ще си направим разходка с народното творчество. Айде викай ги, деца, идвайте! Да, Ади, много си права. Народните приказки биват няколко вида. Битови, за животни, вълшебни. От всяка приказка можем да извадим някаква поука. Аз ще ти кажа няколко поуки, а ти познай от коя приказка са. Без наука няма сполука. Ум се с пари не купува, а най-много пари струва. Подкажи ми, де. Разказва се за един баща, който имал 3 синове. Той ги накарал да донесат най-скъпия плод. Най-скъпоценният плод е приказката. Точно така. Почитай старите, дорне младееш, да те почитат като старееш. Това го знам. Дядо и внуче. Браво. Каквото повикало, такова се обадило. Каквото си надробил, такова ще сърваш. Подскажи ми пак, де. Разказва се за този приятел, дето току-що беше при теб. Богатият и хитър Петър. Точно така. Без очи, без крака, а пък ходи слепи води. Що е то? Тояга. Лекокрила самовила с опашка като вила. Що е то?
Ластовичка. Малко конче с самарче, там се скрива и заспива. Що е то? Охлюв. Дади. Желязна му устата, желязен му езика. Цял ден ходи по гората, цял ден вика, вика, вика. Звънец. Дади. Отгоре дъщица, отдолу дъщица, а по средата жива душица. Що е то? Костенурка. Виси очи, виси, кали се да капне, а груктана чака да го лапне. Що е то? Свиня и жълът. Опулен Бойчо увисна над вада, оглежда се над нея, гледа и не пада. Що е то? Чакай... Не знам, кажи ми. Месец. Самовила, вила, на двор се вила. Ни трева пасва, ни вода пила, а едра порасва. Що е то? Тиква. Точно така. Аз съм подготвила пословица. Ако ръка дава, а сърце не дава, нищо не става. Ако има в паницата, ще има и в лъжицата. Ако не се учи, не може да се научи. Бистра водица, мирна главица, болна бошка за кокошка. Брат брата не храни, ала все го брани. Баща и майка цена нямат. Взел клечка да бие мечка. Ние сме подготвили за лагалки. Смок свири на върба, всички жаби дойдоха да си тръпнат ходце. Една жаба не дойде, тя беше келева. Майка я миеше, баща й викаше: Мари жабо жабуро, кога идеш на хоро? Не се хващай за щърка, щърка има зла кука, ще те хване с кута. Тумба-лумба, шикалка, няма сватба никаква. Срещнали се косове, струшили си носове. Срещнали се мецаните, скъсали си коланите. Срещнали се боците, струшили си зъбите. Срещнали се зайците, скъсали си калците. Тумба-лумба, шикалка, няма сватба никаква. Едно, два, утро, чевиле, пале, шале. Мълдаръм, бълдаръм, деврек, десрек. Седнал гъсок на сух песок, пущил бара чак до цара. Една менна таратушка пушка. Куковица кука на зелена бука, нека падне дъжд, да се роди ръж, да нахрани в сирачета, да станат юначета. Мързеланко, парланко, бърши си ношлето, изчисти си вратлето. Мързеланко, парланко, я уми си ушите, изчисти си ръцете, изчисти си очите. Мързеланко, парланко, я уми си нозете, изчисти си ръцете. Ластовица жуберница, бере пеня за вечер. Нещо ми се не вечера, пиле ми е загинало от море до море, от цареви дворове. Царица го настъпила, оно реко, че верътън, да ти дресне мутиган. Добре. А пък ние сме подготвили разговорки. Седи деда на дъбица да си плете ръкавица. Защо ти е ръкавица? Да си събирам жировци. Защо си ти жировци? Да си раним прасенца. Защо си ти прасенца? Да си топлим мъщица. Защо ти е мъщица? Да си мажем момица. Защо ти е момица? Да ми реди столовци. Защо си ти столовци? Да ми идват гостовци. Защо си ти гостовци? Да ми я рижат по парица. Защо ти е парица? Да си купим тарамбука, като се удари у нас, да се чуе у вас. Енци-менци, благонови яйца. Кан тия яйца? Открадна ги турчин. Кан той е турчин. Избега по път. Кан той е път. Ръснал трева. Кан тая трева. Бася крава. Кан тая крава. От телия вол. Кан той е вол. По гора белия. Кан тая белия. Клюцна е петел. Кан той е петел. Качи се у дърво. Кан това дърво. Отсече го секира. Кан тая секира. Ойде при ковачо. Кан той е ковач. Скри се у мелове. Кан тея мелове. Отвлече ги лисица. Кан тая лисица. Ойде при царо и рече тръск. Давай, Гарван грачи на круша. Дай ми бабо кабуша. Гарван грачи в поляна. Дай ми бабо Стояна. Гарван грачи в двора. Дай ми бабо Тодора. Гарван грачи в горица. Дай ми бабо Марица. Гарван грачи на каче. Дай ми бабо Комаче. Гарван грачи на комин. Дай ми бабо Топло млин.
козачи на прага, на тигарбото. Ние сме подготвили скоро поговорите. Храно рано стана, сено да натрупа, мулето да хрупа. Муле хрупа, храно трупа, муле хрупа. Бял, бял брат, мустакат, бял, брат, мустакат. Трима козачи с едно косят, наредени шоп след шоп. Трима козачи с едно косят, наредени шоп след шоп. Бяла кобила в нова колиба, черна кобила в стара колиба. Бот, баработ, остър бот, бот, баработ, остър бот. Добри дроб дроби, добри дроби дроба, добри дроб дроби, добри дроби дроба. Ганчо, ганин, гарга, учи, гарга, ганчо, ганин, гарга, учи, гарга, ганчо, ганин. Ади, видя ли сега? Това всичко е народно творчество. Благодаря ви! Сега си разбрах какво е народно творчество. Сега всичко разбрах. Благодаря. Стига с това учене и разходки с народното творчество. Вече е време за веселба, да попеем и да поиграем. Народните песни и танци също са народно творчество. Добре.